Уважаеми дами и господа, скъпи гости, чест и удоволствие за мен да кажа добър вечер и добре дошли. Добре дошли в тази невероятна приказка, сътворена от двама млади, двама влюбени. За двамата вече семейство Хамбърлийски. Днес Велета и Вайло казаха своето заветно да. Аплодисменти за героите на днешния 20 юли. Една грамматична дата за нашето младо семейство Хамбърлийски, разбира се, за всички техни гости, приятели, за всички, които споделят техния празник. От все сърце ще им пожелаем винаги усмихнати, вечно влюбени, много здраве, щастие и когато му дойде времето, разбира се. Онези малки кръчета, които даряват всеки един дом с онази топлина, която изплъва и дава смисъл на всичко в живота. От все сърце ви го пожелаваме, уважаеми младоженци. Днес неизменно от тях споделят тяхното щастие, това са и те. Нашите кумове, вашите аплодисменти за Леонеро и Красимир! Уважаеми дами и господа, знаете, че най-важните гости на една сватба, това са кумовете. Какво е, разбира се, сватбата без нашия кум и неговата на здравица? Аплодисменти за нашия кум, който ще дигне тост на здравица и ще даде началото на нашето сватбено тържество! Проба! Така, здравейте, драги гости! На първо място искам да ви благодаря за всички един от вас, че сте тук на това голямо събитие. Казвам се Красимир и съм кум на младата двойка. Честно да се призная, доста съм притеснен, но ще се постарая да се справя както трябва, защото имам обещан, че ще стана кум и на следващата му сватба. Аскън седени. Така, искам да кажа няколко думи относно младоженците. Как се запознах с тях, с брат ми, няма смисъл да казвам как съм се запознал. Сиво сме братя, делили сме се общи спестявания, обща стая, обща храна, а сега е обща маса. На това важно негово събитие. Как се запознах с Вука, за това е цяло виновен той, за което съм му адски благодарен и още като я видях му казах, че това е момичето за него. Тя е скромна, умна, красива, интелигентна и още куп положителни черти. Не мога да ги изборя, не ми стига време. Радвам се, че те познавам и ще си човека добратно. Обичам. Защо още не свърши? Има време да си поговоря. Така, искам и да вметна също, че с тяхното запознанство, като се събраха двамата, Иво изключително коренно се промени. Тя му вдъхна доверие, надежда. Той грейна просто. С една дума грейна. Нямам да ми. Вене, благодарите отново. Така. Защо избраха мен за техен кум? Според мен избраха мен, защото му гласат доверие. Човек, на който могат да разчитат винаги. Винаги ще гледам да съм им от полза, да им помагам с каквото мога, макар и да съм по-малко от тях. И накрая искам да завърша с моето пожелание за вас. Скъпи младоженци, днес е първият ви семейен празник. Тържество на любовта, доверието и хармонията между вас. Честит да е пътя, по който ще вървите. Благословен да е домът ви, който ще градите заедно. Здрави и умни да са децата, които ще създадете и обгледате заедно. Чисти и нежни да са мислите ви един към друг. Пазете откровението между вас, уважението и искреното си приятелство. Пазете голямата си любов, топлината на чувствата и пламъка на страстта. Мечтайте един за друг, вдъхновявайте се един от друг, по-често си казвайте обичам те, както го правите. Защото това са уважени думи, които казани от сърце могат да изтрият всяка лоша дума и блик на сълза.
Ценете моментите, в които сте заедно. Дръжте се за ръце, подкрепяйте се и се помагайте. Отделяйте време да си говорите, да мечтаете, да използвате въображението си. Споделяйте си всичко, което искате да си кажете. Уважавайте се, вярвайте си и се обичайте. Това са истинските съкровища, които притежавате. Защото животът се измерва с богатство, не с богатство и пари, нито с броя на дишванията, които правите, а с мигове като днешния ден, които спират дъхът ви. Бъдете истински щастливи. Обичам ви и горчиво. Аплодисменти за нашия кум с такова наръч. Разбира се, какво щастие за нашите младежите, че имат такъв кум до себе си. Кум, ще да те питам дали има още. Да, сигурен съм. Давам ти отдолу думата. Искам да призовея комата, която иска нещо да каже. Пожелаваме много щастие, любов, успехи, много дечица в новия дом и нека всички години от съпружеския ви живот да бъдат сладки и приятни, както първите ви дни заедно. А сега на здраве и горчиво! Горчиво за младите, с това, което разбира се, присъства нашата кума.